Днес е 10 януари. Паметна дата за хората от моето поколение. Точно преди 19 години избухна истинска революция на жълтите павета. Тогава Европа беше различна. Пътувахме с визи, сега минаваме границите с личните си карти. Защото не сме бежанци. Ако сме бежанци, даже и лични карти не ни трябват. Да си бежанец днес е много по-ценно от това да си европеец. Ангела Меркел те кани в собствената си държава, а комплексираните германци, които цял живот ще живеят с чувството за вина за това, което техните дядовци са правили през Втората световна война, ти подаряват дъщерите си. Безплатно. Хубаво е да си бежанец, а либералите съветват момичетата да не излизат сами на улицата и да стоят на една ръка разстояние от непознати, защото там са именно те, бежанците, които не са свикнали да виждат лица на жени. Предпочитат ги опаковани в черно, като бройлер в супермаркет. Европа не е същата, няма и да бъде. Въпросът е кога ще избухне истинската революция, защото не може пришълци да те карат да се чувстваш бежанец в собствения си дом. Днес ние сме европейци, но не сме горди, защото не сме бежанци. И докато Кьолн се задъхва заради доброволно предадената си свобода, у нас отново се стреля. Затова тук е бившият секретар на МВР Николай Радулов. Здравейте. Здравейте. Няколко убийства, две убийства всъщност, в рамките на по-малко от две денонощия. Повечето журналисти започват да говорят, че дали се връщат мутренските години, дали има гангстерска война. Те като че ли никога не са си тръгвали мутрите, но да почнем от последното покушение срещу Александър Антов, вие сте го познавали. Нали така? Да, аз съм един от много тук, с които той в ролята си на специалист по облекло съм се запознавал, той ме е консултирал, купувал съм си треки от неговия завод, където той лично е давал така оценка как трябва да се направят. Много с такъв светъл, обикновен човек, без някаква помпозност в общенията. Такива са повечето оценки, между другото, за него. Обаче в последните буквално часове се появиха и информации, според които доста голяма част от бизнеса на Александър Антов е бил прехвърлен в рамките на последните 6 месеца. Възможно ли е един човек да бъде рекетиран, който е близък все пак и е обличал елита, както казвате, в България, да бъде рекетиран по този начин и това да не бъде ясно на службите? Разбира се, че е възможно. Разбира се, че е възможно. Зависи какъв е инструмента на натиск при рекетирането. Сега, съвсем наскоро, мисля, че преди една седмица, имаше една акция, при която бяха арестувани служител на ДАНС, служители на МВР, които са рекетирали дадено лице. Какви са основанията за този натиск, ако имало такъв да си прехвърли всъщност целият бизнес, ако трябва да бъдем точни, да изчезне марката агресия, можем само да предполагаме. Тук можем с вас да изредиме купища версии, най-различни, от задлъжнялост до рекет, от заплахи за отвличане до всичко, за което можем да се сетим последните 15-20 години. Коя ви се струва обаче най-вероятната, като човек, който е оглавял професионално ръководство на МВР? Този бизнес по принцип е много тежък. Аз съм гледал, разбира се, не го познавам, да, но съм гледал много филми и моето впечатление е, че той в един начален етап върви с изхарчването на много пари. Аз съм чел същите информации като вас и там имаше някакви оценки колко милиона евро е изтеглил за осъвременяване на техниката в фабриката. Аз между другото съм ходил там за закупуване на магазини и така нататък. Възможно е все още да не е могъл да се изплати за някои взети заеми. Всъщност ние не знаем дали само тези заеми съществуват или има някакви други. На единия завод обаче е за 60 хиляди лева. Да, предполагам, че има и някакво прихващане, защото такава малка сума. Всичко е възможно, но може би заради данъци. Факт е, че човека, на който е прехвърлена тази собственост, е човек, който никой не познава. Аз не съм и много сигурен, че той може да даде някакво обяснение защо му е прехвърлено за такава малка сума. Става дума за огромен имот. Имота там, където е, нали, бившата фабрика 8 март. Така че много, всъщност това излиза от рамките на тази увеличаваща се престъпна дейност, която ние наричаме битова и която според мен е последната година доста тремеглаво нараства. Това е човек, който първо за всички е ясно, че не е конфликтен, второ за всички е ясно, че е успешен бизнесмен, че този бизнес се развиваше.
хората, които го познават, казват, че не са чували някой да се е карал с някой. Аз, моите впечатления бяха, че това е един много възпитан и кротък човек. Аз не чух и оплакване от близки негови приятели, че той се е оплаквал от някакъв натиск. Но в действителност, в рамките на 6 месеца преди неговия разстрел, са прехвърлени имущества и контрол върху фирми за едни много малки суми. Това е което ни кара да подозираме, че има нещо нередно в цялото това нещо. Тоест, той не би могъл по никакъв начин да бъде застрелен по погрешка. Това е категорично. Свързани са, нещата са свързани, прехвърля се собственост и то не каква да е собственост. И известно време, и то близко, малък интервал, човек е убит. А до каква степен е възможно той да стане жертва, и защото още една подобна версия се появи, че той е давал заеми на бизнесмени с възможности, които обаче не са искали отново да рефинансират кредитите си в банки? Вижте сега, това не, наистина, се, има, лихва, има, но... такива случаи, което кара хората да говорят за такава версия, но тези случаи са по-скоро свързани с взаимоотношения в престъпния свят. Между хора от една групировка или от две групировки, лихваря дал за някакъв бизнес, който обикновено е тъмен бизнес, например за една голяма пратка на дрога, дрогата я хваща полицията или митницата, всичко гърми, човека не може да се изплати, сумите са големи и тогава се случват такива неща. А тук става все пак въпрос за бял бизнес. Става дума за бял бизнес. Мисля, че всички сме много озадачени. Не знам, тъй като когато има такива случаи, версиите са много повече. Не са една, две, три, а са десетки версии. Обикновено принципът е да се работи от така най-възможните към всички, докато се отработят всички. Другото убийство на Веселин Стоименов. Няма такъв капацитет. Човека, който е пререгистрирал фирмите така под чадъра на Вайхолдинг, там да не би наистина да става въпрос за война, за преразпределение на наследството на Вайхолдинг между самите бивши съдружници, които искат да сложат ръка и върху собствеността по морето. Появиха се още едни информации за офшорни сметки. Аз мисля, че преразпределението на имоти, на собственост, на недвижима собственост, си става тъй или иначе. Обикновено това не се случва чрез разстрел на някой. Аз пък съм чул, че доста често става с разстрел. Не, ставаше преди 15-20 години. Икономически се решават тия неща. В крайна сметка натиска може да е такъв, че да се постигне целта и без да бъде убиван човека. Едно убийство, колкото и да са неразкрити този тип убийства, все пак води до повишено внимание на полицията и специалните служби. Никой от тези, които са в момента в сивия бизнес, няма интерес от това някой да се концентрира върху тяхната дейност. Не, че Министерството на вътрешните работи много се е загледало в организирането. И каква е причината да не се е загледало толкова? Вижте сега, твърдението на... Виждате как пореден главен секретар и пореден министър гордо заявяват, че няма организирана престъпност в България. Но в същото време и чужди специални служби и един италиански прокурор беше съвсем наскоро заедно с един професор написали с една голяма книга за камората, установяват, че тя контактува, 6 организации престъпни италиански контактуват на високо ниво с българската организирана престъпност и тяхното твърдение всъщност беше, че българската организирана престъпност е добре интегрирана с властта, добре поставена в Европа. То не е голяма тайна. Това. Да, така е. Само, че е тайна очевидно за специалните служби и Министерството на вътрешните мислите работи. Мислите ли, че е тайна или просто въпрос на широко затворени очи? Главният секретар на МВР само преди около месец заяви, че има към 280 престъпни групички, но това са квартални групи от 2-3 дребни престъпници, така че или са безкрайно неграмотни тези хора, тъй като когато говоря с обикновени служители, ясно, че на тях те знаят кой какво владее, къде се продават наркотици, кой ги движи нещата. Според мен е безумие един главен секретар да не го знае. Поне би трябвало да се предпазва... Концентрирали сте се директно върху Георги Костов? А политическото ръководство? Не, аз не съм се концентрирал конкретно върху него, но забележете, това е четвъртият главен секретар, при който организираната престъпност е разгромена и престъпността намалява. Всъщност ние всички усещаме, че става точно обратното. А по отношението на политическото ръководство, политическото ръководство има малко по-различни задачи, с които обаче, както виждаме, то не се справя.
За сега това, само до края, да, така, за това, което се говори в момента, е, че ще се направят някои неща, като, например, отделяне на администрацията в някакви обособени фирми на Министерството на вътрешните работи, те ще минат трета категория и това ще намали натиска, финансови натиск върху Министерството. Това всъщност може да стане само ако това преструктуриране бъде съчетано с драстично съкращаване. Аз обаче си мисля, че това няма да стане. И до сега не е станало, и сега администрацията ще се окаже по-силна. И ще мине ли през оставки? Не. В МВР. Всъщност политическата отговорност се носи така, като се подават оставки. Само че това е звяр неизвестен в българските земи. И когато се докараме до това да си иска оставката някой министър, той казва, на мене, на вътрешните работи, на мене всъщност мафията ми иска оставката. Аз няма да я подам, защото няма да се подам на исканията на мафията и на престъпността. Така че мисля, че и сега, и този случай ще е точно такъв. Добре. Благодаря за този разговор. Продължаваме нататък.